Защото когато Бог отиде на дървеният кръст, Той прикова болестите, прикова беззаконието ни и бе води като агне на клане заради тебе и заради мене. Халелуя! Исус възкръсна! Бог да ви благослови! Личи се, че обичате Господа. И тук сте на правилното място. Защото искам да ви кажа, без Бога сме нищо на този свят. Но Бог е велик и мощен, който може да те спаси от всяко напрежение, от всеки грях, независимо какво преживяваш в днешно време. Защото най-вече семейният човек, когато преживява нещо, но Бог е велик и Бог иска семейства да бъдат спасени. И един ден, когато отиде при нашия Господ, да виждаме славата му, защото Той ме води като агне на клане заради тебе и заради мене. Той пожертва живота си и даде своя единороден син, за да не погине ни един, но който вярва в него, да има вечен живот. Бог да благослови. Подготвихме една кратка програма и мислим, че много по-бързо ще свършим, защото сме поканени в село Ягода. И вярвам, че това време ще бъде благословено днешния ден, защото целият ден ще отдадеш славата на нашия Господ. Нека да се помолим, нека да издигаме ръцете си днешния ден. Халелуя! О, Боже, благодаря ти! Боже, благодаря ти за огромната ти любов! Боже, въпреки че ти беше бит и кулен, беше наранен и ти отиде на дървеният кръст и каза: прости, Господи, защото те не знаят какво вършат. Каква огромна любов имаш, Тате! Защото наистина, Господи, тази скъпоценна кръв, която ти проля на Голгота и ни избави от всеки грях, и ти ни избави от тъмнината и ни постави на светлина. А блаженни са тези, които не са те видели, но са повярвали в Твоето славно име. Боже, благодаря ти! Благодаря ти, Тате, че ти на третия ден възкръсна. Отдавам ти цялата слава, отдаваме ти цялата хвала днешния ден и ти благодарим. Амин. Бог да ме благослови. Ще имаме кратко хваление и почваме програмата. Нека да хвалим Господа. Халелуя, халелуя. Радвайте се, веселете се и стигнете Господа. Халелуя. Алелуя, слава тебе, Господи! Исус възкръсна! И всичко, което казал си за мен, избираш да го правиш отново и отново за мен. Всеки ден, отново и отново за мен. Чуй това!
защото Той заслужава. Боже, благодарим за този прекрасен ден, че сме тук на това място, Господи, не сме в света, Господи. Благодарим за това, че мъче умря заради нас, Господи, възкръсна. Можем да хвалим Исус тази сутрин. Алелуя! Алелуя! Господ да ви благослови. Христос възкресе! Църквата нарича този ден празник на празниците, защото на този ден Исус Христос победи смъртта. От ден нататък ние не трябва да се страхуваме от нея. Ако сме с Бога, ако имаме доверие в Него и ако сме смирени и чисти по сърце, Христос беше такъв. Той се роди не в палат, а в обор. Той не стана цар, а умря на кръста. Смирението
е една от основните добродетели в православието. Истинското смирение е не в думите, а в делата на човека. Големият детски писател Ханс Кристиан Андерсен, който е бил дълбоко вярващ, е предал съвършено в приказката си. Днеска аз ще ви водя празника и искам да поканя тук и сега сестра Мариела да ви поздрави за днескашния празник. Аплодисменти! Алелуя! Исус възкръсна! Исус възкръсна! Исус възкръсна! Скъпи братя и сестри в Христа, днес сме събрани тук не просто за да отбележим празник. Днес сме събрани от светлината на едно чудо. Най-великото чудо в историята на човечеството. Христос възкръсна. Победи смъртта, разкъса веригите на тъмнината и отвори за нас вратите на вечния живот. Възкресението Христово е сърцето на нашата вяра. Без Него няма християнство, няма надежда, няма спасение. Но с Него има всичко. Има сила за утрешния ден. Има надежда, когато пътят е труден. Има утеха, когато сърцето е натежало. Има нов живот, не само след смъртта, но и тук сега, във всяко покаяние и отворено за Бога сърце. В този ден ни напомня, че Бог ни изоставя своите, че любовта му е по-силна от всяка болка, че милостта му е безкрайна. От кръста до празния гроб, пътят на Христос е пътят на всеки един от нас. Всеки от нас е като Мария, която отиде до гроба и го намери празен. В този миг страхът се смени с удивление, сълзите с надежда, а и отчаянието с вяра, защото гробът беше празен, смъртта беше победена и с тази победа бе родена свободата, не просто физическа, а духовна. Свободата да простим, да започнем отново и да вярваме, дори когато всичко изглежда изгубено. Възкресението ни напомня, че нищо в този живот не е напразно. Болките, които носим, сълзите, които плачем и изпитанията, през които минаваме, всичко има смисъл. Когато погледнем към кръста и видим, че след него идва празния гроб, че най-голямата болка може да роди най-голямото чудо. В този ден нека си припомним, че след всяка тъмнина идва светлина, след всяка болка изцерение, а след всяка загуба надежда. Христос ни дари вечен живот и безгранична любов. Благословено Възкресение! Алелуя! То не е тъга, а радост. То не е притеснение, а спокойствие. То не е безделие, а желание. Да си там, където имат нужда от помощ. И сега ви представям една пантонима за поклонението. Нека да ги аплодираме младежите от Християнска църква Сион, село Зимница.
като човешкия син, да роди се в човешка форма, дошъл и за теб на земята. Славен е! Погина заради твоите грехове. Ето, Господи, хваля Теб, издигаме Тебе, Господи. Нека, Господи, нашето поклонение да бъде само за Тебе, Сила. Нека да излеме ръцете си, заедно всички към Господ. Казвам, че Исус започва вашите сърца. Изпращам силно в бъдещето. Нека Господи, както му. Алилуя, Господи, благодарим за Твоето безспасиво сила. Господи, благодарим Ти, и Господи, Ти си славен. Слава на Господи, Той да победа Исус. Затова, Господи, ние Те издигаме, Господи, и Те отдавам, Господи. Цялата слава, Господи, цялата почет, Господи, защото, Господи, Ти разрешаваш актове. Алилуя! Слава Тебе, Господи. Нека дадем цялата слава за нашия Исус. И толкова прекрасен Господ. Само толкова ли можем да пляскаме днеска? Нека да ги аплодираме отново. Алелуя! Искам да ви кажа нещо много важно. Има възрастни хора, които са дошли тук и не могат да стоят прави. Ще ви помоля така да се изтеглите малко. Исус победител си, алелуя, и Тебе прославяме, Царете си, алелуя, Исус победител си, алелуя, и Тебе прославяме, Царете си. Всички заедно! Възкръсна с мощ, смъртта побеждава и възкръсна.
православните.
злочестията на света, аз съм защитен. Към Голгота погледни, за прошка се моли. Даром сърцето принеси, Исус от Назарет ще те спаси. Как си спомня за Исуса, Господа Христа, как хулен бе, как мъчен бе, тъй до днес си ти отричаме да сме слухи, но милостта му огромна е към нашите души. Как си спомня сега за Исуса Христа, как разпъваме, как плюем бе, тъй до днес си ти отричаме да сме слуги, но милостта му огромна е към грешните души. Христова кръв и до днес тя тече, за да умие моите и твоите грехове. Не се големей, за Исуса заживей. Пред кръста Христос се спи, съдбата да ти промени. Как си спомня за Исуса, Господа Христа, как разпъваме, как бит плюем бе, тъй до днес си ти отричаме да сме слуги, но милостта му огромна е към нашите души. Как си спомня сега за Исуса Христа, как разпъваме, как плюем бе, тъй до днес си ти отричаме да сме слуги, но милостта му огромна е към грешните души. С тази кратка пантомима искаме да ви дадем представа, че когато ние съгрешаваме, Исус страда. Заради нашите грехове Той е бит, заради нашите беззакония Той е бит. Хубаво е да си спомним за жертвата на кръста, нали? Днес Бог иска да ви каже: елате вие всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя, аз ще ви дам почивка, аз ще излекувам болестите ви. Спомнете се за жертвата на кръста и се обърнете отново към Него. Елате като блудния син, който се завърна от греховете си, от грешния си път. Днес Бог ви казва: елате такива каквито сте, независимо с какъв проблем, с какъв товар. Елате и се спомнете за жертвата на кръста. Бъдете благословени с семействата ви, с децата ви. Бъдете благословени в изобилие. И сега продължаваме с младежите от Християнска църква село село Зимница с един танц. Хвалете го, аплодирайте ги!
Hallelujah, hallelujah. Слава на Тебе, Исус! Чува се звук от небето, нещо се подготвя. Ангели и херовими, псалмите си свирят. Неговата църква казва: ела, моят любим идва, идва, идва. Неговата църква казва: ела, моят любим идва, идва, идва. Моят любим идва, идва, идва. Видях ново небе
заплашваш ме с страх. Кажи му, дяволе, заплашваш ме с болест. Кажи му, дяволе, заплашваш ме с гонине, но ме чуй. Кажи му, дяволе, заплашваш ме с страх. Кажи му, дяволе, заплашваш ме с болест. Кажи му, дяволе, заплашваш ме с гонине, но ме чуй. Чуй това! Не ме е страх, не ме е страх, не ме е страх, не ме е страх. Името ми е записано на небето, името ми е записано на небето, името ми е записано на небето, Абе. Името ми е записано на небето, името ми е записано на небето, името ми е записано на небето, Абе. Не ме е страх, не ме е страх, не ме е страх, не ме е страх, не ме е страх. И сега продължава нашия празник с една сценка за Корнилий. Аплодирайте младежите от Християнска църква Сион. Село Зимница! Корнилий влиза. Аз видях всичко. Бях там, когато го приковаха на кръста. Аз те видях, ти беше там на хълма. От 1 месец ми е наредено да участвам в задачите на Голгота. Не съм искал тази задача, но ми я възложиха. Хайде, давай нататък. Не разбирам толкова много неща, а трябва да получа отговор. Затова съм тук. И ние не разбрахме много неща. И също се нуждаем от отговор. Затова сме събрани тук. Всички видяхме с очите си как беше убит, как беше разпнат и положен в гроба. Защо не вървите по къщите си? Ако го беше видял какво върши и ти щеше да го оставиш. Ами то май така се е случило. Всички видяхме какво е станало, но кой ще ни го обясни? Когато го видях за първи път, веднага забелязах, че не беше като другите. Не викаше, не си съпротивляваше, а когато забивахме гвоздите у ръцете и нозете му, беше съвсем спокоен. Точно така, такъв е той. Ругаеха го и му се подиграваха, но очите му излъчаха неземен покой. Говори, говори. Когато вдигнах очите си към него, видях, че се молеше. Лицето му беше окървавено оплюто, а той се молеше за нас, като казваше: Отче, прости ни. Помогнах да свалят тялото му, положихме го на земята и ето тези жени го подготвиха. И после видях как го положиха в гроба. 4 души едва затолихме пещерата с огромен камък. Пилат и свещениците се притесняваха да ни откранат неговото тяло. Разказвай, разказвай. Искаме да знаем какво точно се е случило. Нощта беше тъмна, луната беше съвсем малка, звездите заболени в облаците. Изведнъж земята се затрепери много силно, толкова силно, че паднах на земята. Камъните се търкулнаха над нас, искри се разтвърчаха от огъня. Заспалите войници подскочиха. Блесна светлина. Каква светлина?
О, сякаш изригна пожар. Огромният камък се търкулна и от гроба се появи силен вятър. Тогава от някъде се появиха ето тези жени. Точно тогава видях ангела седящ на отволения камък. Той ни каза, че Исус не е вътре. Защо търсите живите между мъртвите? Няма го тук, той възкръсна. Точно когато не е казал. Искаш да кажеш, че ви е предупредил какво ще стане? И то не веднъж, но ние не разбрахме. Йоане, ти също беше там. Така беше, кажи. И аз и Петър видяхме гроба отворен. Беше и празен, но Исус не видяхме. Имам един въпрос към вас. Кажете ми, кой е този човек? Кой е Исус? Аз го видях, възкръсна от мъртвите. И ние го видяхме, той е Божият син. Аз съм Алфа и Омега, първият и последния и живия. Бях мъртъв, но ето живея до вечни векове. Исус възкръсна! Алелуя! Ръцете му бе прободени, кръвта му се бе пролила. Има един, който е достоен. О, виж, оковите да падат на Господа, отдайте славата и Той ще се върне за нас. Името Исус, името Исус, името прекрасно е, чудесно е, велико е, името Исус, името Исус, името прекрасно е, чудесно е, велико е. Он спокойно
благословени дни! Виждам моите деца сега как лутат се, сами в света забравиха за своя баща. Всеки ден протягате ръка, покоряват се на чужд баща, наранявате моята душа. Църква, идвам за теб сега, готова ли си, кажи, да ме посрещнеш ти? Да, ще идвам за теб сега, готова ли си, кажи, да ме посрещнеш ти? За теб оставих небесния трон, облякох аз твоята плът, тебе да видя спасен. За миг не ще те оставя злаи, държа те в моята ръка, дълбоко си в моята душа. Виждам моите деца сега как лутат се, сами в света забравиха за своя баща. Всеки ден протягате ръка, покоряват се на чужд баща, наранявате моята душа. Църква, идвам за теб сега, готова ли си, кажи, да ме посрещнеш ти? Да, ще идвам за теб сега, готова ли си, кажи, да ме посрещнеш ти? За теб оставих небесния трон, облякох аз твоята плът, тебе да видя спасен. За миг не ще те оставя злаи, държа те в моята ръка, дълбоко си в моите
Аплодираме малките деца. И сега продължаваме с една сценка за будния син. Нека да аплодираме младежите от Християнска църква Сион, село Зимница! Сина. И по-малкият от тях Тате, дай ми дела, които ми се падат от имота. И не след много дни по-малкият си събра всичко и отиде в далечна страна. И там прахоса имота си с разпуснатия си живот. И като пропиля всичко, настана голям глад в оная страна и той изпадна в лишение. А като дойде на себе си, рече: Ще стана и ще ида при баща ми и ще му река: Тате, съгреших против теб и против небето. Не съм вече достоен да се наричам твой син. И стана и дойде при баща си, а когато бе още далеч, видя го баща му, смили се и като се завтече, хвърли се на врата му и го целуваше. Рече синът: Тате, не съм вече достоен да се наричам твой син. Направи ми един от наемниците си. Слуги! Скоро излетете в най-хубавата премяна и го облечете. Сложете пръстен на ръката му и обуща на нозете му. Докарайте огойното теле, да го заколете и нека ядем и се веселим, защото този мой син бе мъртъв и оживя, бе изгубен и се намери. И започнаха да се веселят, а по-големият му син беше на нивата. И като се идеше, се приближи до къщата, чу песни и хора и повика един от слугите си и попита: Ето, какво е това? А той му каза: Брат ти си върна жив и баща ти закла гоено теле за него. И той се разсърди и не искаше да влезе, и баща му излезе и го молеше, а той в отговор рече: Ето толкова години ти работя, никога не съм престъпил някой от твой заповед, но пак на мене. Дори я не си дал някога да се повеселя с приятелите си. Ако който изповяда е заклал годно теле. А той му каза: Синко, ти винаги си с мене и всичко мое е твое. Но прилично беше да се веселим, защото този твой брат бе мъртъв и оживя, изгубен бе и се намери. Исус възкресе! Нека да ги аплодираме отново! И сега ви представям нашият брат Димо със своята съпруга. Ще ви изиграят една сценка за мъдростта. Нека да ги окоръжим, да ги аплодираме! Ехо, има ли някой? А вие коя сте? Аз съм мъдростта. Знаеш ли защо си тук? Не, Днес е сериозен ден с сериозни последици. казаха ми, че не съм мъртъв. Не си. А какво е това? Къде съм? Вярваш ли, че Бог обича децата си? Не вярвам.
Щом не вярваш, елай седни. Може оттам да ми седите. Да те съдя, не днес ти си съдята. Кого да съдя? Сигурно имаш хубаво да съди за цялата болка в света. Ами да. Ами, онези хора, които бият жените си без причина, за да успокоят собствената си болка, онези родители, които тормозят децата си, те трябва да бъдат съдени. Да, трябва да бъдат. Ами, насилвачите, наркодилърите, убийците, те трябва ли да бъдат съдени? Да, трябва да бъдат хвърлени в огненото езеро. Щом ти е толкова лесно да избереш, трябва да направиш избор между децата си. Което да прекара вечността в ада, а другото вечността в рая. Не мога да го направя. Трябва да направиш избор между едната си дъщеря. Тя се отрече от теб, дори не те обича, а пък другата употребява наркотици, измъква се тайно от училище, измъква се тайно от вкъщи. Ти не знаеш ли за това, Макензи? Направи избор. Това не е честно. Трябва да направиш избор. Остави децата ми и вземи мене. Нека взема аз мястото и в ада. Макензи, ти отсъди, че децата ти заслужават любов, дори това да ти коства всичко. Сега разбираш ли сърцето на Бог? Не мога да разбера сърцето на Бог, че такъв ужас е положен в света. Бог не спира толкова много неща, от които го боли. Ти искаш обещание за живот без болка. Да. Няма такъв начин, докато в света има свободна воля, злото винаги намира начин. Вече разбираш ли Бог? Вече не искам да бъда съдията, вече не искам да взема мястото на Бог. С тази сехка искахме да ви покажем, че доста често в нашите ежедневие заемаме място на Бог и започваме да съдим нашите брати и сестри. Започваме да съдим пасторите, започваме да съдим църквите, но това не е правилно. Има си Бог, който да съди и Христос отиде на кръста заради нас, за да ни изкупи от греха, за да можем да станем деца на правда. И затова Той възкръсна, за да може един ден да сме заедно в рая. Бъдете благословени в изобилие. Чуйте, братя и сестри, Словото казва, че Бог отиде на кръста, за да ние се обогатим в Него и на третия ден възкръсна. Много често от нас хората ни слагат някакви етикети и ни определят по различен начин. Но искам да ти кажа, че кръста определя всъщност кой си и на кого принадлежиш. Бъдете благословени. Изморихте ли се? А искате ли още? Нека да аплодираме младежите от християнската регулационно село Зимница с един мъжки танц на Адамс Виктор. Аплодирайте ги! Victory!
Искате ли още? Щом искате, ще играем днеска. И продължаваме с детската група от Християнска църква Сион с техния танц "Маски долу". Нека да ги аплодираме! Наясно съм с факта, че леко мяза на араби, но видях с пастор Максим, рязко станах пак християн, защото това е призив, това е начин на живот. Не знаеш нищо, брат, слушай кой е моя Бог. Ауза, тръгнали ракетата, no cap, сменяме планетата, маски падат долу, падат и съмненията, Бог ми е бащата, махай обвиненията. Ауза, тръгнали ракетата, no cap, сменяме планетата, маски падат долу, падат и съмненията, Бог ми е бащата, викат ми светията. Мале той е как можа да каже, че е свят. Мисля, че поточно ще е духовен тарикат. Вика, че надусам се, вика, че откачих, а може би са прави, за небесното се закачих. Неделя, ела, чакам те на църква. Виж го той е как ме гледа, не съм побъркал. По-добре в пробуждане, отколкото да заспиш. Като ти гледам фейса, брат, живота ще поспиш. Гласът и стила на Бога, гледа, виждат се отдалече. Той умря на кръста, за да имаш ти живота вече. Ти седиш и мислиш още той дали е печен. Аз къд него сън ще взема и пътя млечен. Брат ми, моля, вземи се в ръце, ела, опитай Бога. Гарантирам по-добро от всяка друга. Искаш да се видим, ама само мога. На моментом бача съм. Ауза, тръгнали ракетата, no cap, сменяме планетата, маски падат долу, падат и съмненията, Бог ми е бащата, махай обвиненията. Ауза, тръгнали ракетата, no cap, сменяме планетата, маски падат долу, падат и съмненията, Бог ми е бащата, викат на светията. Слушай са истини, моя Бог е истински, казваха ми истина, минах и през цифра, питаха дали боли. Това е дъжд, не са сълзи, проблемите ми в огъня угаснаха като въглени. Браво! Имате ли сили за още? Исус възкръсна! Исус възкръсна! Нека всички да викаме заедно: Яхве! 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 И продължаваме със следващия танц на младежите, на момичетата с песента Яхве.
Исус възкръсна! И продължаваме със следващата пантонима за изборите в живота. Човек, кое предпочита, вие сега ще разберете. Нека да ги аплодираме младежите. We've lived in a lie ever since the formula bottle desensitized everything we knew about our problems, and now we're all roaming the land, saying how did this big lie start? It's time to put our faith in Him, 'cause it's gone too far. Oh, I believe He died for me and for everyone. Anything can be achieved when you count on God. Who's gonna take the lead by putting their life on the line? Who's gonna show the children what is wrong and what is right? Who's gonna take the lead by putting their life on the line? Who's gonna show the children what is wrong and what is right? The blood of Christ washes every sin by the minute. The sheep are blind, all because their mind is a prison. And now they're all roaming the land, saying how did this big lie start? It's time they put their faith in Him, 'cause it's gone too far. Oh, I believe He died for me and for everyone. Anything can be achieved when you count on God. Who's gonna take the lead by putting their life on the line? Да ги аплодираме! Гледам, че сме останали малко хора. Много са избраните, ама... Нека да продължим с нашата програма от момичетата от Християнска църква Сион село Зимница с един танц на испански език. Нека да ги аплодираме!
Момичета, стойте се на местата, продължава следващия танц. Айде, момчета! И като за последно, нека да приветстваме малките деца с техните стихчета. Сърцето вижда дивно от смъртта и свят спънат план. Празнува Исус Христос. Среди смъртта. Амин. Ела, ела, под наша покров, жадуваме от теб, да сме ограни. Радостите и радост под нашата любов, за да расте чрез теб любовта ми. Амин. И аз разбрах, че трябва вера да има в него и надежда в пътя нов. Амин. Тръпка, тръпка, в нощта моя мъничка звезда. Защото Бог толкова възлюби света, че даде единородния си син, за да не погине нито един, който вярва в него да има вечен живот. Амин. Възкръсна Той за нас, за всички хора. Един е с нелека съдба. Благословен да е, че е син на Бога. Понесъл си на плещите си света. Приел бе всичките ми грехове, малки и големи, гордост, завист, мъст, изкупил ги от човешки векове. Най-син човешки на дървения кръст. Засияха усмивки и възкръснаха чувства. Затанцуваха ангели бели в нощта. А Исус като лъч от небето се спусна на трупа на сърцата им за сноп светлина. На този кръст там горе, прикован е с клиново разтащащи платата, но силен бил, чувствал разкаяние, приел се покорство своята съдба. И кой ли може него да визира, превърна се в спасението да визира. Със сложна мисия е дошъл сред народа, дали Исус
картата си, Боже Исусе. Възкръсна днес Христос възлюбен, земята цяла пееше с глас възбуден. Бе разпънат, но сега е жив, победи смъртта с подвиг див. Камъкът от гроба падна. Нощна светлина зася страна. Ангел слезе вест донесе. Той е жив, Христос възкресе. Сърца разтворени във вяра, духове без страх, без пара. Ликуват благодат, жив е Бог, живот ни брат. Ти пак дойде и освен нашите животи, плати висока цена заради нашите грехове. Наш Боже бен огън от Иерусалим на всички. Исус Христос възкръсна! Амин! Исус възкръсна! Исус възкръсна! Нека всички да се изправим. Не раздаваме кебабчета да чакаме. Нека всички да повторят след мен. Слушай Божия глас. Вярвай с цяло сърце. Ела да го хвалим заедно. Той е твой приятел. Любовта му те спасява. Ето той ще бъде с теб. Аз съм негово дете. Обичам Исус и хората. Амин. Исус възкръсна. Бог да ме благослови. Халелуя, халелуя. Чува се звук от небето, нещо се подготвя. Ангели и херувими, завидите си свирят. Неговата църква казва ела, моят любим идва. Неговата църква казва ела, моят любим идва. Моят любим идва. Нещо се подготвя. Ангели и херувими, сардите си свирят. Неговата църква казва ела, моят любим идва. Неговата църква казва ела, моят любим идва. Времето дойде, знаци показват. Алелуя, гласната обявява си сега, Исус Христос те завръща. Времето дойде, знаци показват. Алелуя, гласната обявява си сега, моят любим идва. Неговата църква казва ела, моят любим идва. Това беше от нас, бъдете благословени.